позиция с актив от 32 точки изостава само с една от лидера Лудогорец, но при победа днес армейците ще си върнат първото място. Иначе техния актив 32 имат и отборите на Черноморе и на Локомотив Пловдив, само че в едно своеобразно класиране на преките двубой между тези три тима ЦСКА има най-добър актив. Виждате, че и червените футболисти излизат с изключително симпатични придружители на игрището. Клуба започна една много хубава инициатива в помощ на бездомните животни за целта. От ЦСКА пуснаха в продажба специална колекция продукти под надслов «Винаги верен». Тя включва различни продукти за домашните любимци, като 10% от приходите червените даряват на доброволческа организация към общинския приют в Горни Богров. Освен това, играчите на ЦСКА се включиха и в традиционната неделна разходка на кучета от приюта. Наистина една великолепна инициатива и когато тя се дава от една институция като ЦСКА, която обединява толкова много хора, съм сигурен, че се дава един отличен пример на обществото. Тобиас Хайнц днес с капитанската лента за ЦСКА.